усмихнатите баби, които ще те спрат, ще те заговорят, за да те питат на кого си дете и ще ти дадат плод или някакво захарно лакомство. Какви са днес българите? Българите днес са намръщени, егоцентрични, завистливи, недоволни от живота си, любопитни за животите на другите. Изобщо всички негативни качества събрани 5 в 1, за съжаление, 21 век в европейска България. Не, това не е филм на ужасите, нито пък това не е декор от такъв филм. Това зад мен е било някога училище в едно българско село. Погледнато отстрани в момента, в наши дни, 21 век, във време, в което постоянно ни внушават, че ние сме модерна, европейски ориентирана и европейски развита държава, нашите села с хранителните магазини, липсата на болници и на училища изглеждат по този трагичен начин. Бих казал по-скоро ужасяващ начин. Тук преспокойно един американски режисьор може да заснеме един филм на ужасите. Но не и отново това да бъде училище, ако продължаваме да вървим по този, така определен от нашите политици, хрантутници, европейски път, който никак обаче не е европейски. Няма как една такава гледка през 2021 година да бъде добра за нашата държава, да бъде просперираща, да бъде не само обезлюдена, но и предсрутване и все едно, че война е бушувала, все едно бомби са падали тук. Някогашните училища, построени от лошите в кавички социалисти. Гледайки порутените къщи в българските села, няма как да не се запитам, това ли е бъдещето на нашите села, местата на нашите най-хубави спомени от детските години. Това ли нашите бивши и може би бъдещи управници наричат европейско, евроатлантическо развитие? Това ли развалините на нашите български села, които са основоположник на българската държавна, подчертавам думата държавна, икономика, която храни цялата държава, хранила е през социализма. Тук нашите баби и дядовци са отглеждали своите животни за поминък и животните, с които на времето, по времето на Народна република България, когато е имало такава, те са изхранвали
не само цяла България, а и една значителна част от Съветския съюз, както български стоки са се изнасяли зад граница и в други държави. И на практика българските села са били много функционални сектори, захранващи икономически българската държава. Днес, след години на европейско присъствие в България, така да го нарека, ето това е следствие от политиката, която Европейският съюз иска ние да водим. Да загърбим нашата държавна икономика, да загърбим нашите села и минималните средства, които се отпускат за българските села, те са колкото да се направи една автогара, спирка, един малък площад пред кметство в село и това е. А пари, за да се вдигнат българските къщи в българските села и нашите родители, вместо да работят по чужди земи, да се останат, когато остареят в българските села, но не и в такъв вид.